Добър вечер! Слънчев ще е утрешният ноемврийски ден. Температурите ще се повишат. Минималните ще са между минус 2 и 3 градуса. В сутрешните часове на отделни места в равнините и низините ще се образуват мъгли. Ще духа слаб. В източната половина от страната до умерен вятър от запад и югозапад. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за ноември. Повече слънчеви часове ще има и над планините. Вятърът ще е слаб, обилата умерен от северозапад. Дневната температура на 1200 метра ще е 8 градуса, а на 2000 метра около 1. Над северните и източните райони от континента температурите ще са по-ниски от обичайните, докато над Пиренейския полуостров ще бъде по-топло, на много места над 20 градуса. Дъжд ще вали в Германия, Беларус и Украина. Превалявания и грамотевици се очакват над западното крайбрежие на Пиренейския полуостров. Слънчево ще бъде времето над Великобритания и в района на Алпите. У нас в петък облачността ще се увеличава, сутрешните температури ще са положителни между 27 градуса, дневните между 12 и 17. При вечер и през нощта срещу събота на отделни места ще превали дъжд, в планините над 1500 метра слаб сняг, за кратко ще нахлуе по-студен въздух. В неделя ще бъде почти тихо и над по-голямата част от страната вече ще е слънчево. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса, а дневните слабо ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!